Здравейте с новините по света и у нас. Прогнозните резултати от президентските избори в Съединените щати сочат оспорвана надпревара в ключови щати. Кандидатите се борят за 270 гласа от 538 възможни в избирателната колегия. Президентът Доналд Тръмп има прогнозна победа в 17 щата, между които Флорида и Охайо, но опонентът му, демократ Джо Байден, води след като взема Калифорния, която носи гласовете на 55 електори. Джо Байден вече говори пред електората си. Нека чуем първите му думи. Вярваме, че вървим към победа на тези избори. Знаем го заради безпрецедентното ранно гласуване. Знаем, че ще отнеме време обявяването на резултатите. Трябва да имаме търпение, докато се извърши усилието по броенето. Важно е да бъде преброена всяка една бюлетина. Но вървим добре. Представяме се добре. Съединените щати са на път да отбележат най-висока избирателна активност за повече от век и броенето в някои щати няма да приключи в рамките на изборната нощ. 4 от всеки 10 избиратели на национално равнище оценява справянето с пандемията като лошо, но посочва икономиката като първи приоритет. Доналд Тръмп има добра вечер. Това е така, защото част от тези така наречени Южни щати или Южния пояс, всичките към този момент клонят в полза на Доналд Тръмп. Байден, разбира се, има своите шансове, но вечерта ще бъде дълга, а може би и резултатите ще се научат след седмици, две, дори може би месец. Тази вечер хората, които са гласували, казват, че икономиката може би е по-важна от вируса. А преди минути президентът Доналд Тръмп заяви в Твитър, че се готвят да му откраднат победата. Още за надпреварата и битката за Белия дом очаквайте след минути в специалното издание на Денят започва. Сега към актуалната картина на разпространение на COVID-19 у нас, която показва рязък скок в броя на новите случаи. 4041 са последно установените заразени с вируса при направени 11066 PCR теста. Това означава, че над 36,5% от направените изследвания са положителни през последното денонощ. 2922 са пациентите с коронавирус в болница, преборилите щама са 507, в печалната статистика са добавени още 63 души. В още две области затягат мерките срещу разпространението на пандемията от днес. В Плевен се въвежда вечерен час за ресторанти и кафенета. Те ще затварят в 22:30. Доброволчески екипи ще подпомогнат работата на РЗИ и университетската болница в града. В Сливен се преустановяват посещенията на хазартни игрални зали и фитнес клубове, както на ресторанти след 23 часа. Добрич остава единствената жълта зона у нас с по-малко от 60 заразени на 100 000 души за две седмици. От днес и Видин преминава в оранжевата зона и там кризисният щаб въведе ограничаване на работата на заведенията до 23 часа. Швейцарската полиция арестува двама мъже за предполагаеми връзки с основния заподозрян за стрелбата в Виена с 4 жертви. Арестуваните на 18 и 24 години са швейцарски граждани, които са били приятели с ликвидирания 20-годишен нападател, който има двойно австрийско и северно-македонско гражданство. До сега арестуваните в Австрия са общо 14, извършени са обиски на 18 адреса. Отговорност по ислямска държава. Австрийският канцлер Себастиан Курц призова европейските държави да вземат по-решителни мерки срещу тероризма и политическия ислям. Австрия е в 3-дневен траур. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвета и у нас във Facebook. Останете с Денят започва след секунди и синоптичната прогноза.